Така, днес съм решил да направя една изненада за повечето хора, които живеят в Англия и най-вероятно са чували или дори са били в най-голямото българско кафе в Лондон, може би в Европа, което се казва Дежаву кафе. Споменал съм го това кафе преди в едно предишно видео, което направих така, което обяснявах за ресторанти, заведения, кафета, българската улица в Лондон. Та значи караме точно към тази българската улица в Лондон и ще отидем на кафе в Дежаву кафе. Преди няколко дни вече официално отвориха заведенията, нали може да се сяда само отвънка и в градините, но понеже имаме един хубав ден, най-вероятно заведението ще бъде, кафето ще бъде пълно. Любимо място на много българи от доста време. Достатъчно места има, отвънка има градина, има вътре няколко маси. Но предпочитано място за повечето българи, които живеят в района, а те не са малко. Кафето се намира в района на Уолтъмстол, на главната улица на Уолтъмстол, пешеходната улица. На може би около 5 минути пеша от станцията на метрото Уолтъмстол Стейшн. Значи като се излезе от Уолтъмстол Стейшн, пресича се улицата, тръгва се по пешеходната улица и след около разходка от 5 минути се стига до кафето. Та така, какво ще направим днес? Ще пием в кафенце там, ще се видим, най-вероятно със сигурност ще има познати. Както казах и преди в предишно видео, Уолтъмстол е квартала, може би, който е с най-голяма концентрация на българи, които живеят в Лондон. Почти като един малък град в България. Показах и в едно друго видео опашките, които бяха за гласуване. Изборната секция тогава беше в Дежаву Hairdressers, в фризорски салон Дежаву, който е на същите собственици, които са собственици на кафе Дежаву и на Дежаву Гарден, който е вече ресторант. Той се намира точно срещу кафето и в момента е в ремонт. Ще надникнем и вътре да видим как върви ремонта, но главната цел е днес да покажем къде българите прекарват свободното си време в Лондон. И какво правят те? Обикновено събота и неделя всичките са навънка, хората са по кафетата, както в България. Много често и след работа хората минават на кафе, пият по една бира, пият нещо там, нещо мезенца, това и това. Общо взето нищо не им липсва от това, което правят в България след работа. Излизат се, срещат се с приятели, сядат на кафенце, обменят се идеи, информация. Много хора са си намерили работа в кафето, сядат, питат нещо, работа предлагали се. Винаги има някой, който да даде съвет, да помогне. Най-вече собственика, който е на кафето, който познава почти всичките хора тук в Англия. Българи и винаги може да даде съвет и да помогне и аз с квартира, и аз с работа, или най-малкото поне с някакъв съвет за българите, които са ново пристигнали в Англия. Но общо взето това е едно от главните места за всичките българи, които пристигат в Лондон, които трябва да посетят и които трябва да видят. По проста причина, че всичките българи са тук и тук се извършва най-голямия обмен на информация за работа, за квартири и така нататък. Така, спираме за сега видеото и след малко ще се включим отново от мястото на събитието. Това всичко е за Дежаву кафе. Среща имаме Дежаву фризьорски салон. Общо взето всичките тези хора са българи. Иска, как е? Има ли работа? Има бачка, яко. Вникнем и в ресторанта, на който в момента се прави ремонт. Шторите са пуснати, но ние ще влезем да погледнем за какво става въпрос. Така. Йорка! Ето ме! Айде, майк, къде е дронът? Виж, какво съм хранен за дронът? Супер! Така, това е ресторанта, който в момента е в ремонт. Надяваме се, че скоро време ще стане.
така. Сериозен ремонт. Ами, това са българските заведения. Значи най-голямата тераса е на Дежавуто. Почти тук 80% като гледам са българи. Така, това всичко е масите на Дежаву. Общо взето всичките българи събота и неделя са тук. Ето го ежедневието, уикенда на българските кафета. Сега ще отидеме и ще си вземеме една баничка от баничарницата. Така, това е Дежаву Бейкери. Българската баничарница. Какво имаме тук? Козунаци, кифли, банички, козунаци. Какво имаме тук? Бузичка, айранче. Общо взето всичко, което има в една нормална баничарница. И ще си взема една баничка от тези банички, една боза. Така, след баничките това е фризьорския салон Дежаву. Значи тук хората се постригват. Общо взето, българите така си прекарват почивните дни в Англия. Така, приключихме с кафето и е време да се прибираме. Колко е вече? 2:20. Прибирам се вкъщи и нещо по вкъщи ще се занимавам. Така, показах ви набързо българското кафе Дежаву, което е най-голямото. Има още няколко кафета на улицата. Но някой друг път ще им обърнем внимание на тях повече. Показах ви колко хора имаше на Дежавуто, всичките са навънка, пият кафета. Тепърва времето се оправя и ще става още по-натоварено в кафето. Все по-трудно се намират местата, особено в почивни дни. Значи през седмицата, сутрин всичките майки с деца, които живеят наоколо, се събират на кафе. Дано скоро да отворят вече и заведенията вътре да позволяват да се ползват. Показах ви така на бързичко и ремонта, който върви в ресторант Дежаву. Показах ви баничарницата. Има още доста български обекти, които са съвсем наблизо на улицата, но в някое друго видео ще им обърнем внимание. Имах така една поръчка от Свети на прибиране, преди да се прибера вкъщи да вземам някои неща от българския магазин. Взех кури за баница, фамилия, два пакета, взех два пакета кремвирши леки, 1 кг сирене маджаров и 3 шпек салама, които бяха, от коя фирма бяха те, вече не помня. Ай, две бурканчета кисело мляко, общо 20 паунда. За цялото това нещо. Не знам много ли е, малко ли е. Смятайте ги. Паунда мисля, че е 2,20 спрямо лева. Но мисля, че не е много скъпо. Със сигурност мога да кажа само, че сиренето, 1 кг сирене маджаров, краве сирене, е 5,99 паунда. Значи 6 паунда, 12 лева, 13,50 може би лева. Не знам в България колко е, но при положение, че е изминал целият път от България до тук и да се продава на тази цена, според мен си е доста добре като цена. Та това е за днеска. Видяхме Дежаву кафе. Видяхме колко хора има. Скоро време ще направя друго видео в един от българските магазини на улицата. Има доста български магазина. Ще покажа какви са цените, какво се продава
И така, това е за сега от мен. Чао на всички!